Център, айде отиваме да се тегли за Сомбулата. Ами то не е за теглен, въпрос е да мога да кажа числата от 1 до 10 и до 20. Ай, не може. До 10. Остава Сомбулата сега. Да, не можете до... Ай, отива Яна. Той е записан. Що ме записан? Що ме записан? Е, това момиче. Ами тя е записана, не може. Не, че знам сега, че е записана. Да, бе, не, че е записана. Е, сега ще видим, че как ще тръгваме, че вече ми е достатъчно. Чакаме 5 часа. И трябваше още в началото да ги Печелиш, ако не разпределим. е сега тя ще казва. Еми, ако не печели, не печели здраве сега, какво да направя? Абе, чак пак. Айде, бе! Избяга. Едно детенце ни трябва. Още не е детенце, дай на някой безволен. Да, бе. Има ли деца? Айде едно детенце то да избере. По-чисто, това няма как да стане. Ей, кученце наш. Не може да бри до 20. Трябва вперед да сняли ми... Трябва да знае цифрите. Кой клас е? По първи то не може да ги знае цифрите. До 20 знаеш ли? 1, 2, 3, 4, 5, 90, 11, 12. Заповядай. Само може ли малко? Така? Да започнем с телевизора. Предлагам числата от 1 до 19. Крий лапито. Заповядай. Така ли? Мерси. Тук. Елай тук. Кажи само едно число от 1 до 19. Кажи силно едно число от 1 до 19. Кога ще ви бъде? Ей, сега, да е тази година. Той не разбра от това. Може ли? Той е малко детето. Някой, който иска отзаде да каже от момичета. Кажеш ли? 18 казва. 18 е Никола Георгиев. Тук ли е? Никола Георгиев? Той каза, че е късметлия. Защо няма? Защо? Може ли на пазара? Никола Георгиев. Никола Георгиев. Никола Георгиев! Аз съм. Ето го Никола. Наистина сте късметлия. Да. За господина е телевизора. Сега. Паспорт да покаже. Чакай. Айде сега записваме цифрите. Тя подробно. Запомните си, има двама записали са. За кое? За плавници. Кажи едно или две. Едно или две. Той каза две. Той детето каза две, бе. Никола Христов. Браво! Заповядайте. Приятен ден. Това младо момчета мазане. Така. GSM 6 човека. Давам 8 лева. Той е на немски. Ама с това е стара. Телевизора е на немски. За GSM-а. Кажи от 1 до 5. Той каза, Какво? По-високо! От 1 до 5 ли? Да. декодер си трябва. Добре, ако не му трябва телевизор. Станимир Алексиев. Станимир Алексиев. Браво, нов телефон! Заповядай. Не, за телевизора Да ги. за монитора, понеже има един човек и мисля, че са печели на 100%. Димитрий Шевченко. Заповядайте да седим.
Стига и сега. Чакай човека да си... Аз знаеш колко монитори имам така. Напред. За детски лаптоп има 10 човека. 11. 11, извините. Кажи от 1 до 11. 11. Няма да винаги последват тук, казвате. Може да разбера. Проба. Ема малко. То беше на детенце. Ема, печели! Видя ли децата как? Те си играха заедно, ние че са. Ми каза номер на приятелката, то да не е честно. Те не знае кой под кой е записан. Вика, откъде ще знае. Тя не би това да си. Браво! За кафона има 3. Кажи 1, 2 или 3. 3. Кой номер? За кастофона Боян Михайлов. Чули се? Заповядай. За DVD-то има 10 човека. Кой ще каже? И ми казва едно число. От 1 до 10. 8. 8. Асен Колев. Аз ще ги напиша. Знаеш, 9 номер. Заповядай. И мене ма задраскаха. За телевизора човека отказа ли са сега? Да. Добре. Значи дома. Не, казваш пак за това. Да. От 1 до 19. Без 6. Христо Стойков. Христо Стоянов. Вили сте? Имаше и за... Аз съм с колата, мога да ти помогна до някъде, ако е в рамките на града. Добре. Срещу 100 лева Благодаря на всички. Леко. Много ви благодаря.